just the face. It's so it's different. Яна, къде си, Яна? В една... Ето е Яна. И аз ли права да те... The iPhone one. The one they put recently. Я да видим Яна къде е. It's really nice. Яна е в It's really кутията. nice, but the thing is they cannot Ето put them. баба И баба. и Симчо. Симчо, я се обърни. Симон, Сими, обърни се към мама. погледни мама. Дай, Ето е мама. Айде ни с колици да си играем. Хай. In Google you can put Tesco petrol station or other. Yeah, I thought you could actually, but I Айде, айде ми. Вземи го ми. Дали права? Дали права? Не. Ето. Гушкай. Гушкай. Я го цукай. thought I did a search the other day. Цукай го, баба. They've done a couple of things. Ето и другото. Ето патянци. That's Google. на какво е тази шапчица? Я пробвай на Леля Гали. Дали ще стане на главата на Леля Гали? Ще пробвай. Я да видим. Ах, че хубава шапка. Я. Леля Гали с шапка. Май е малка на Леля Гали. Я да видим на Симо. Айде бързо в къщата. Бързо в къщата. Яна, ти какво правиш? Четеш ли, баба? Какво има там нарисувано на книжката? Какво е това, Яна? Да затворим вратата. Хайде, ще я затворим. Довиждане, довиждане, дечица. Ку-ку, На стаята да снимаме. ку-ку, ку-ку. Сега ще затворим. Да. Къде тръгнахте? Какво правите тук? В тунела има... милички, я разбрах аз. Ето го тунела, бе, Юлка. Какъв тунел, Симо? Отиди да видиш, отиди да помогнеш на Леля Гали. Какъв тунел видя там? Не знам, видях се, разбрах. Умни са ли децата. Чакай, Леля Гали, сега ще извади. Чакай сега да извадим тунела. Чакай си ми. Той иска да помага. Дръпни се, мамо. Дай. Опа, ето го тунела. Кой тунел? Ето го тунела, ето го тунела. Ура! Ура! Ето го тунела. Кой сега ще мине под тунела? Ура! Айде, под тунела. Айде, Яна, айде, Яни. Да, баба. Минавай сега. Запъчи. Давай напред. Хайде. Прави няколко. Ох, Боже и тези деца. Че са сладки тези дечица. Хайде пак под тунела.